Ето, че отново краката ми стъпват по непознати пътеки. Този път моето приключение ме отведе до място, на което никога не съм си мислил, че ще се озова. Сам. Объркан. Скоро се стъмва. Няма да ви лъжа, че леко се притеснявам. Как ще оцелея тук? Дори не знам на колко километра съм от най-близкия признак на цивилизация. Вече трети ден се скитам и да ви кажа, започвам да губя всякаква надежда. А! Елате! Късмета ни се усмихна, приятели. Да, Тритикум, латинското име на дива селска пшеница. Нейните хранителни добавки могат да ни стигнат поне за 3 дни. Събирам малко. Телефонът ми. Ало? Студиото? Да, пътувам в задръстване съм. Да, идва, може ли само да довърши тук? Да, окей, идвам, ето. Айде, да е! Тебе ли ще чакаме? Чакай. Мисля, че е уместно преди всичко да се представя. Аз съм Крис Захариев, приятно ми е, и ще бъда дигиталния водещ на новия сезон на България Търси талант. От 7 години имам YouTube канал, където качвам и реализирам всякакви щури идеи, които моята глава ражда. Като, например, да се изгубя нарочно с двама приятели сред най-затънтените български селца, или да се предсторя на пица доставчик, за да изненадам приятел в Норвегия, да отскоча до Сидни, Австралия, за да отговоря на предизвикателство, или да снимам филм за благороден лекар в северните джунгли на Тайланд. Там има доста комари. Не знае. И въпреки това, да бъда водещ на формат, който гледам още от дете, освен че ще бъде сбъдната мечта, може би ще е едно от най-големите приключения, които някога са ми се случвали. Нямам търпение да видя всички страхотни и може би някои странни таланти, които са се записали на кастингите, и да се запозная с журито и, разбира се, колегите, водещите. А сега, нека ви представя студиото. Здравейте, заповядайте. Добре дошли в моята барлога. Тук, да ви кажа, ще се случват най-различни игри, интервюта, ще си каня моите приятели от журито, колегите водещите. Тук съм си закачил някои така много сантиментални артефакти от предишни години. Тук може да видите, те може би не си спомнят, но аз почувствах кой е победителя на сезона, тъй като слушалката не му работеше, докато свирих на тромпета. А пък Дани се ме търсеше, и тук се сложих така да знае къде съм. Също за приятелите от журито, малко се притесняваха да се качат на това влакчета, отидох и прегърнах Катето и Любо. След това тук са ми махнали ръцете на фотошоп, ама аз се сложих обратно. Да ви покажа тук, това е моето диванче. Подготвил съм мезенце, все пак нещо за хапване. Също така, че в който тук беше. Донесъл съм си, не знам дали го фащам момчето с камерата, донесъл съм си косъм от косата на Ицо Хазарта. Ще го помоля да го подпише после. И така, дайте да видим какво става към сцената. И ето, че влизаме в едно от най-вълнуващите пространства на
снимките на новия сезон на България Трис таланти. Това е Waiting Area-та или на български чакалнята, където ще посрещам тук аз и големия екип, всички нови таланти, които са се записали да минат на сцената да покажат своите умения. Това ще бъде моя втори дом. А, да. А, колегите ми по слушалката, да. А, викат ме на голямата сцена. И най-после чух, че там е нереално шоу, както казва тази година. Да отивам на там. Сега. Добре, ние сега тук ме приключ... Чай, че нещо изгасих. Как така затваряте? Какво означава тръгвате си? Какво означава да съм дошъл на време? Аз се бях изгубил. Това не е мое... Не съм виновен. Как така оператора мога да си тръгва и той? Аре, Крис, чао. Ма, чакай бе, чакай, ние имам още да снимам. Стига бе, хора. Е, не. Чакай бе, Мони. Чакай, стой, стой. Не затваряй, не затваряй. Какво да повторя? За още ексклюзивно дигитално съдържание, гледайте още от България Търси талант на... Да, talant.btv.bg. Добре, Саша, ме пуснете ли навън? Хора, страх ме от тъмното.